Извинявай, виждам, че си нати с фитнеса. Дали си можеш да ми помогнеш? Да. My heart is always looking round. One minute out, the next it's down. Дали си можеш да ми помогнеш да покажа някакво упражнение? Ще направя всичко за теб. Искам да кажа да. Ще ти помогна. Лягай сега назад. Легни. Вземи тези. Добре. Да. И аз ще помагам. Да. Няма. Айде сега. Давай нагоре. Бутай. Опа. Супер. Още веднъж. Два. Три. Давай. Бутай. Така. Ужас. Тежко ли ти? Много, направо. Не мога. Добре, остави ги сега. Ами... Нещо друго, някакво друго упражнение. Ела. Ще направим упражнение за трицепс. Това е много красив мускул. Ето, тук така може да пипнеш, да, малко по-силно. Да, ама аз не искам чак такъв мускул. Не, ти няма как да имаш такъв мускул. Твоя ще стане точно е така, като една статуя. Гръцка. Афродита. Ела с мен. Браво! 4! Страхотна си! Давай! 5! О, чудесно! Не, това последното край. Край. Отказвам се. Край. Не ти ли хареса? Съм вече това упражнение. Не мога повече. Добре, искаш ли да правим нещо за бицепс? За ръце пак, обаче по-готино е. Смисъл е така. Още по-леко дори от това упражнение. Да, с най-малко ти дъмбели. Айде, ела с мен. Сега ще правим ръце. Едно. Две. Много е важно. Една жена трябва да има добре оформени ръце. Заповядай сега. Много е лесно, просто правиш е така. Едно, две. Давай. Раз, два. Чудесно. Изправи гърба. Три, четири. Как е? Повече. Измори ли се? Ми изморих се. Това тежи супер много. Добре. Искаш ли да правиш рамо? Това е много готино. Ето, ще се развиеш, станеш много секси. Ма да не стана прекалено мускулиста. Не, мускулиста. Няма. Искам да си, че не. Ще станеш бомба. Добре, ако не е много трудно упражнение, айде. Не, много е лесно. Ела, сега ще покажа. Ела, седни сега тук. Това е упражнение за рамо. Хващаш тези дръжки, да, и чуваш нагоре. А, не, абсурд. Аз така ще си изкарам рамото. Ти добре ли си? Да, някакво подхова. Ама не, няма, то е специална машина. Няма как да се изкараш. Айде, пробай. Не, това не е това упражнение. Не. Нещо друго ми предложи по-така ненатоварващо. Добре. Ще дам нещо за дупи, искаш ли? Добре, айде, пробвам. Айде, ела сме. Какво ще ми покажеш?
Значи, сега това го взимаш и започваш да клякаш. Ето така. Раз. Да, два, три. Значи, гърба, прав, дупто, назад. Още назад. Чудесно. Давай. Три. Прекрасно. Давай. Шест. Чудесно. Давай. Седем. Прекрасно. Можеш. Абсурд, отказвам се, всичко ме боли. Девет. Браво. Не мога, не ми е приятно, вече не искам. Какво стана? Изморих се супер много. Ами... Стой тук. Е, сега идвам. Едно! Чудесно! Давай! Две! Точно така! Прекрасно! Три! Изпъни гърба! Уникално! Дупто назад! 14! Страхотно си! Благодаря, че изгледа скетча до края. За да получиш отстъпка от 47% плюс безплатна доставка от сайта на MyProtein, използвай кодът на типично ето тук. Също така можеш да го откриеш в описанието. Ето там! Кодът е валиден от 28 ноември до 2 декември. Освен всичко свързано с фитнес, в сайта на MyProtein можеш да откриеш и множество вкусотики, като протеинови барчета, тонизиращи напитки, шоколади, фъстъчно масло и много, много веган продукти. Побързай, не изпускай офертата!